Автокъща Пеци представя на вашето внимание Opel Mokka 1.4 бензин турбо. Първата регистрация на автомобила е на 5 декември 2015 година. Внос от Швейцария на 118 000 км с пълна сервизна история до момента. По автомобила има направени снимки при закупване, които могат да ви бъдат предоставени. Автомобилът е без забележки като нов. Мотора работи чудесно, съединител, акумулатор, всичко е в топ състояние. По автомобила няма никакви удари, няма пребоядисвани детайли. В автентичния си вид се намира, в който е пристигнал в БГ. Отпред разполага с Parktronix, отзаде също. Чисто нови зимни гуми. Автомобилът е готов за експлоатация през зимата. Дисковите са нови също така. Ето и за антигуми. За антигуми са може би на 80%, предните са чисто нови. От ляво няма никакви забележки. Няма следи от градушка. Салонът е неразличим от нов. В абсолютно добро състояние. Тук, например, 2018 година, 8 месеца е била на 53 000. Автомобилът е с 2 ключа, 6-степенна скоростна кутия на 113 000 км. Автомобилът също така има един собственик. Нали, това е видно по талона, с който разполагаме. Отзаде също е с Parktronix и автомобилът е 4x4. Аптечка оригинална, резервна гума. От дясно също никакви забележки. Автомобилът е неразличим от нов. Невероятно състояние, а това е сервизната книжка. Това е първата регистрация към 2015. 2016 септември е била на 11 000 и тук нататък са наредени абсолютно всички сервизи до последно. Абсолютно истински автомобил на истински километри. И той ще бъде нареден в нашия шоурум. Автосалон Пеци. Ежеседмичен внос на автомобили от Европа. Всички автомобили са подбрани, прегледани и могат да бъдат закупени с гаранция. Предлагаме 6 месеца гаранция или 30 000 км. За гаранцията се доплаща 10% върху цената на автомобила. Работим с лизинг през TBI, Unicredit, Pariba и други лизингови компании. Одобрението на лизинга става след оглед на автомобила в рамките 30-40 минути максимум до час. И ви може да се тръгнете от тук с желанието от вас автомобил и най-вече той ще е на ваше име. Съдействие при регистрация, подсигурен транспорт. За повече информация може да звъните на посочени телефони. Автосалон Пеци, 100% коректност от наша страна. Заповядайте.